150 години априлско въстание за патриотизма и патриотарщината. Милен Вълчев от кампус УНЕР. Здравейте! Една от най-актуалните теми в обществото ни днес е разликата между патриотизма и патриотарщината. Наскоро България отчита 150 години априлско въстание. Първият ми въпрос към вас е къде е границата между патриотизма и патриотарщината? Ще започна с една мисъл от Пражското гробище на Умберто Еко, в което той казва, че патриотизмът е последното убежище на негодника. Ако го насложим върху българската действителност, по-скоро той има предвид патриотарството. Патриотарството, за което са нужни, е нужна сцена, са нужни врагове, са нужни някакви позорства, Тоест шум, демонстрация. Демонстрация. Докато патриотизмът е съхраняване на памет, уважение към всеки и всичко, което е свързано с историята. Няма по-малки, няма по-големи моменти. Патриотарството, за патриотарите, родината е само алиби. Те използват като алиби, за да вършат своята дейност, която не винаги съответства на именно патриотизма. Да, в училище, навсякъде, ние трябва да се учим да обичаме родината, да уважаваме заветите на Ботев, на Левски, въобще всичко, което е свързано с българската история. Но българската история не са само положителните моменти, не са само победите на българските владетели и българските царе и българските воени. За съжаление, в нашата история има и някои странни моменти, които, аз не казвам, че ние трябва да се срамуваме, но ние трябва да ги припомняме, за да не се повтарят по друг начин, да се повтарят друг път. Може да се посочи като такъв участието ни в окупацията на Чехословакия 1968 година, страна, която е поискала да бъде независима, да бъде свободна, а ние спомагаме за унищожаването на тази свобода. Можем да посочим като пример преименуването на българските турци, което е извършено... Така наречен възродителен процес. Да, така наречен възродителен процес, което е извършено абсолютно по насилствен начин. Да не говорим тук, аз наскоро разказвах за абсурдите, до които се стига, че дори в Хасковското село Подкрепа кравите били кръстени с турски имена. И когато партийният секретар ги видял, казал, ние те трябва да бъдат преименувани, и така кравата Гюла станала Роза. Обаче Роза спряла да дава мляко, защото е свикнала да я наричат Гюла. И затова на табелката пред кравата пишело Роза, а която трябва да я доят, и викали, айде Гюлче. И това е абсурд, и този абсурд съществува, но това не е повод ние като българи да се срамуваме, че една партия е извършила поредното престъпление спрямо българския народ. Но ние трябва да го напомняме, за да не се повтаря подобно нещо. Тоест, ако трябва да обобщим, продава ли патриотизмът и каква е цената в историята? Патриотарството продава. Патриотизма не се продава. Патриотарството има такава цел. То се създава определени лозунги, определена рамка, която трябва да бъде по някакъв начин продадена, за да се получи съответната политическа изгода. Затова вие ще видите, че българските патриотари веят чужди знамена. Българският патриот няма да вее чуждо знаме. Българският патриот уважава българските знамена. Това е какъв тип солидарност, благодарност към освободителите, към самата държава, продължението на тази традиция държавна, че това се прави вече няколко века. Тоест, ще кажат, ние сме братски народ и ние трябва да веем, примерно, руското знаме или трябва да сме благодарни на този народ. Защо е това обаче? Там се получава парадокса понякога, че знамената на една чужда държава са много повече. Нека да бъдат сложени на пилона едно знаме. На Руската империя обаче. Защото нас в тази руско-турска война участва Руската имперска армия.
не участва армията на Руската федерация, за да се вее знамето на Руската федерация. Но някои не правят разлика между федерация, Съветски съюз и империя. И другото, което е това, което аз ви искам да изтъкна е, че в патриотарството е и вид чуждопоклонничество. То е обвързано с вкарването в българския наратив на чужди интереси. Насочването на българската история да е подчинена на някакви чужди интереси. Да, но каква е целта? Защо? Целта е някой да извлече политическа изгода. Целта не е българската история, не е съхраняване на българската памет. Няма такова нещо. Защото вижте, добре, вие да сте чули един български патриот да е за чиста и свята българска република. Не е Твърдят го. Твърдят го казват. Това е основата на тяхната кампания. Твърдят го и в същото време те казват, че ние трябва да сме подчинени на еди кой си, заради еди какво си. Ние сме готови да продадем... Те всъщност казват, че ние трябва да сме благодарни, но вие сте прав, че може би го изкаряват през призмата на тяхното патриотарско поведение, което не е толкова солидаристично, колкото е по някакъв начин с изкривени разбиране, че един вид ние сме задължени, ние трябва да пазим тази история, това братство. Стига се до този парадокс, че българските патриотари са готови да продадат България за 5 цента по-евтин бензин. За съжаление. Което аз затова казвам, че патриотарството за мен е форма на чуждопоклонничество и прокарване на чужди интереси. Не мога да си го... Всъщност, обяснението е много лесно, че има една хора политици, вие ще видите, че те някога са имали едни, примерно, позиции. Сега има други позиции. Те сменят историческата епоха. Не. Говорим за политици сега, в рамките на 10 години. Те сменят своите позиции, за да се задържат на политическия пазар. И те си намират един господар, сменят с друг господар, или пък сменят едни тези с други, с тези, които се харесват на обикновените българи. Когато им кажеш на обикновения българин, че бензина ще ти поевтинее с 5 евроцента, обикновеният българин е готов да продаде дори априлското въстание. Тоест става въпрос за популизъм. Да, популизъм. За съжаление, на българина патриотизма свършва до неговия джоб. Той е готов да продаде България за по-евтини, за всичко, което може да му поевтини с някакви си мизерни 5 евроцента. Толкова струва българския патриотизъм. Ако приемам, че българският патриотизъм е по някакъв начин свързан с българската история, доколко можем да говорим за обективна история, ако приемам, че тази обективна история се пише от победителите в историята? Съответно, това, което се учи от учениците в учебниците, доколко е обективно? Българският патриотизъм е неразривно свързан с българската история. Но не и патриотарството, което шества в момента. Патриотизъм в чистата му форма към днешна дата в България няма. Няма патриотична българска формация, която, примерно, да е достатъчно добре представена в обществото. При нас е и по-лошо, че ние сме от победените и други победители ни пишат историята, а техните български слуги просто я превеждат на български, дори понякога се престарават и очудват със своето престараване, така да се каже, и своите господари. Загаднахте темата за априлското въстание. Тази година България прави 150 години априлско въстание. Това е дата с историческа тежест за българите или по-скоро още един почивен ден в календаря? Все още не е почивен ден. Защото нашата управляваща класа, независимо от ляво, дясно, център,
тя се страхува да направи априлското въстание официален празник. Защото априлското въстание се свързва и с знамето, на което пише свобода или смърт. За съжаление, нашата политическа класа не е готова да се жертва за българската кауза. Вие имате включително предложение априлското въстание да стане национален празник на България. Разбира се, аз съвсем съответно, аз нямам тази тежест да го предложа да бъде, само коментира но това го има и като много историци предлагат да е априлското въстание, защото това е един от най-големите ни актове на национално-освободителното движение. Без да подценяваме просветното дело, без да подценяваме църковното дело и създаването на екзархията, защото това всичко са стъпки, без да подценяваме делото на Левски, защото той създава една организация и надежда на българите, че могат да се освободят и сами. Да, тези, които организират априлското въстание, те знаят, че няма да успеят. Това са момчета по на 22, 3, 4, 30 години най-много. Те се жертват, но те се жертват за свободата на България. Те казват наистина, че ще ни освободят, в случая Русия, защото те знаят за тази мандатност, която може да получи Русия, като вариант, примерно. Макар че преди това имаме Цариградска конференция, която може и по мирен път да бъде създадена българската държава. Но там Англия и Германия провалят тази Цариградска конференция. Англия, защото иска да запази целостта на Османската империя и да не допусне Русия на юг. Германия в същото време има интерес да провали тази Цариградска конференция, за да сблъска Руската империя и Османската империя. Бисмарк е един от най-новите политици на 19 век. Стратези, които мислят с няколко хода напред. Той знае, че ако възникне такава война, ще се изострят отношенията между Австро-Унгария и Русия, и между Русия и останалите велики сили. По този начин той ще ги отслаби всичките и ще може да постигне и своите цели. Общо взето той се оказва прав. Целите са постигнати. Целите са постигнати. Всъщност, априлското въстание постига и своята цел. България да бъде освободена. Но освободена не означава свободна. За самите апостоли, за самите български революционери, тази война е част от пътя към българската свобода, която минава през съединението и през обявяването на независимостта. Да, аз смятам, че априлското въстание е една достойна дата за да бъде обявен за национален празник. И разбира се, тук веднага патриотарите, които много се страхуват 3 март да не бъде засенчен, веднага скачат и изказват някаква много абсурдна теза, че на 20 април бил роден Адолф Хитлер. Какво от това? Нас това какво? Нема има... Те може би ще го изсъкнат, че това е един вид почет към фашистския диктатор, вероятно. В Панагюрище ние кого почитаме? Ние почитаме загиналите. В Копривщица кого почитаме? Споменава ли се там... Историята е много объркана. Да, споменава ли се неговото име? Освен това, има и това е по стар календар. Може да се чества и по нов календар. На 2 май, когато е. Но, разбира се, понеже... на 1 май това е поредната грешка. Но понеже ние живеем в демократичната страна, за да не бъдат ощетявани едните за сметка на другите, може да има 2 национални празника и това не е прецедент. В други страни, като Унгария, например, даже има 3 национални празника. Може да има 3 март да празнуват тези, които се чувстват освободени, а на 20 април или на 24 май или на 6 септември или на 22 септември да е другия национален празник и да се празнува и да се чества, отбелязва или празнува от българите, които се чувстват свободни. Какво работи повече днес? Самата идея за патриотизъм или стремежът към самостоятелност за всяка съюзи? Кое продава и кое съответно е по-функционално?
Кое ще свърши работа на съответно на патриотарите, на патриотите, изобщо на обществото? Кое е по-функционалното? Това не прави, че ние сме в Европейския съюз, ни ощетява нас като българска нация. Нали? Знаем, че на еврото пише и на български. Пише. И даже има евромонета с 50 хилядарски и с... За разлика от един друг период, когато в нашия химн имаше прослава на една друга държава, на Съветския съюз. Да, за Москва. Не, за нерушимия съюз. Така че ние можем да си бъдем патриоти, да си обичаме България и да сме в част от Европейския съюз, от европейското общество и от европейските ценности. Защото аз мога да ви дам много примери от евразийското пространство, където има много по-скандални ЛГБТ случаи и много по-скандални постановки с участие или само на мъже, или с участие само на жени. Въпросът е, че когато се извади нещо от контекста, винаги може да бъде добре изфабрикувано, пуснато в социалните мрежи, където българите са най-четящи, и съответно да зареби едни много хора, за които Владимир Ильич Ленин е казал, че служат като полезни идиоти. Ясноти в българската история. Но откъде идват неяснотите в българската историография? От политическа нестабилност или от самото историческо минало на България? Сега, когато говорим за ясноти, тук трябва, може би, малко по-конкретен да бъде въпрос. Имаме ясноти, защото ние за всяко събитие имаме достатъчно много запазени документи, които пораждат най-различни интерпретации, което пък позволява всеки да си го тълкува както си иска и както му е удобно. Едни казват, че граф Игнатиев е можел да спаси Левски, други казват, че не е вярно. Ако се придържаме към конкретните документи, по-скоро трябва да се каже, че нямаме твърди доказателства, че граф Игнатиев действително е заповядал на султан, е наредил Левски да бъде обесен. Защото тук възниква и другия въпрос. Ние се фокусираме върху граф Игнатиев, но своето влияние има и английския посланник, има и френски, има и германски. Те как са повлияли да бъде спасен? А както знаем тогава Османската империя в период на нестабилност. Точно така. Трябва да приемем истината, че нито една европейска държава не обича революционните движения. Дали са в нейната страна или извън нейната страна. Но каква е целта? Защо? Каква е причина? Няма достатъчно информация, не твърдят друго, втори, но защо се казва, че граф Игнатиев е виновен за обесването на Васил Левски? Защо се стига до тази крайност? Защото има едно писмо, в което той казва, че добре е завършила Софийската афера. Обаче, той ни казва, че аз заповядах, аз наредих и те изпълниха моето нареждане. Според някой, добре завършила афера означава, че по-малко хора са осъдени. Трябва да признаем, например, че след априлското въстание и руския, и другите консули и посланници спасяват много от българските революционери. Да бъдат обесени. Най-много да бъдат заточени, но да останат живи. Така че, когато възможно е да има и някои други писма на граф Игнатиев, до които ние нямаме достъп, до които са били изгубени или поради някаква друга причина не са се появили на бял свят. Затова няма как. Но ето, аз ще ви дам другия пример. Едно неопровержимо доказателство е, че в смисъл за периода, между другото, когато ние говорим, Николай Игнатиев е само генерал. Той по-късно става граф. През 1881-2 година Николай Игнатиев става министър на вътрешните работи на Русия. По нареждане на императора той създава поредица от
антиеврейски закони, които са известни само като временни правила, уж за кратко. Но всъщност той въвежда едни много ограничителни мерки за еврейското население. Например, къде да живее, къде да работи. Евреите нямат право да бъдат в Москва и в Петербург и в други големи градове. Нямат право да учат в университетите в Москва и в Петербург. Нямат право на владение. Имат един куп ограничения, което след това предизвиква имиграцията на 2 милиона евреи до февруарската революция в Руската империя. Но за нас Николай Игнатиев е положителен герой. Тоест, ние казваме, че той е положителен, но всъщност, ако трябва да сме категорични, граф Игнатиев е по-скоро ключова фигура в българската история или противоречива личност, която се изменя според епохата? Граф Игнатиев е ключова фигура в руската имперска дипломатическа политика. Той е висш чиновник, който изпълнява задачите, поставени от руския император. Много често той дори заобикаля и външния министър Горчаков, в резултат на което, ако беше послушал външния министър Горчаков, нямаше по този начин да бъде Сан-Стефанския мирен договор. Само че абсурда е, че външният министър не знае за този Сан-Стефански мирен договор. Но въпреки това, граф Игнатиев е ключова фигура в руската имперска политика, оказал влияние и на българската история. Говорим за Руската империя, за държавната традиция на Руската империя и съответно за влиянието на Руската империя. Но ние споменахме вече в нашия разговор и революцията, която променя Русия с основи. Но всъщност, как учебниците представят историята и държавната традиция на Руската империя, на Съветския съюз и Руската федерация? Аз предполагам, че в българските учебници това е много малко засегнато, което е нормално, защото един учебник, той си има някакви ограничения. Министерството на просветата, на образованието задава някакви параметри, в които трябва да бъде включено цялото учебно съдържание. Но тук е ролята и на учителя. Учителя не е дължен само и единствено да се придържа към написаните изречения в учебника. И това създава съответно изкривено разбиране за тези държави, защото то не се набляга, то не се коментира. Как може да се даде ясна идея как се продължава тази държавна традиция през тези практически 3 империи? Всъщност, за мен е по-важното в учебниците по българска история да се обърне съществено влияние на не само положителното, но и негативното влияние на Руската империя и на Съветския съюз. Защото когато аз чета учебник по история от началото, от 40-те години, примерно, един ученик разказва от Хасковската мъжка гимназия как България е била освободена, защото Руската империя се стреми към проливите. Това няма да го срещате в сегашните учебници. Основната цел са проливите, а като страничен ефект се получава и освобождението на България. Давам го един пример. Няма да видите в българските учебници няма да е достатъчно добре подчертано, че след 9 септември 1944 година България е под съветска окупация. И в този период са загинали много българи. Но тя е под съветска окупация със съгласието и на останалите страни от антихитлеристската коалиция. Това също трябва да го имаме предвид, че те са се съгласили така да бъде. Тоест, да общем, как период от 1944 година до 1989 оказва влияние върху българската историческа наука? Последствията са страшни. Все още ние не можем да се оттърсим от това минало и това тотално преиначаване и фалшифициране
на българската история. Особено за 20 век. Знаете ли, веднъж също в социалните мрежи аз пуснах една снимка на едни дечица, които са, и там си пише деца от забавачница в Хасково 1927 година. И много хора реагираха. Ама ние знаем, че те са създадени от социалистическата държава, което не е вярно. Както и летовищата за ученици са създадени още по време на царство България. По времето на социалистическата ни държава те бяха наречени пионерски лагери, понеже ние бяхме част от социалистическия лагер. Винаги трябваше да се подчертава, че ние сме с нещо, което е заобиколено с тел и ние нямаме право да го напускаме това нещо, т.е. както в мислите си, така и физически. На излизането извън тези граници може да ти струва живота или някаква присъда. Социалистическото образование се беше поставило за цел да създаде от българина всестранно развитата личност. Тази всестранно развита личност ние днес се виждаме как шества по социалните мрежи. Днес тя разбира от ирано-американската война, преди това е разбирала от COVID-пандемията, преди това е разбирала от руско-украинската война и въобще от всичко, което се случва у нас и по света, тази всестранно развита личност разбира, има и мнение. Искам да ви задам въпрос като историк, защото ви може да дадете най-ясен контекст. Този въпрос го задавам на всички мои гости. Кой печели и кой губи от войната в Украйна и конфликта между САЩ и Иран? Какво ви е мнението като историк? Какво мислите? Губят общоприетите ценности. За пореден път беше показано, че създадените международни договори, международното право е създадено за да обслужва силните, а не да защитава слабите. Международното право е създадено за да наказва слабите, но да бъде заобикалено от силните. Когато искат, започват война, когато искат, те я спират тази война. В българското общество обаче ние трябва веднъж за винаги да разберем каква е разликата между агресия и освобождение. Защото някой по навик си мисля, че Русия, защото започне война, тя винаги е освободителна. В повечето случаи те са окупационни войни. Така е с Полша, така е с Финландия, така е с окупацията на Литва, Латвия и Естония през 1940 година, така и с обявяването на война на България през 1944 година. Тук имам един много любопитен факт, че когато руските войски, съветските войски, са на границата с България на Дунав и се разбира, че те ще нахлуят в България, има един тих ропот сред съветските войници и офицери. Те казват, защо ние с тази страна не воюваме? Давайте към Берлин да свършва войната. Само, че други са стратегическите планове, че България трябва да мине част от съветската сферата на влияние трябва да е буферна. Да, сферата на влияние. От тази гледна точка, за съжаление, винаги в световната практика побеждават и налагат своето мнение силните. Няма защитни механизми за по-слабите страни. Но специално в конфликта Украйна-Русия, мисля, че силната страна е Украйна. Милен Вълчев пред Кампус УНЕР. Благодаря ви. Благодаря и аз за поканата и до нови срещи.